Здравейте на всички, аз съм Цай Спавката 00. Аз съм Динко БГ. Днес сме решили да ви направим клип на Need for Speed World. и се надявам дано да ви хареса. Само да кажем, които искат да играят с нас, да пишат лично съобщение на Канеспавката и Ще направим една групичка на Шкин ЕУ. на Шкен Ело само. Да. Играем. И те ни съобщят. Да. Така, Павка, готови сме в игра. Едно спринтче, какво ще кажеш? Добре, влизам. Играта е супер. В момента ви казвам какво точно представлява тя. И за мен тя е супер. Тя е само онлайн игра. Обаче може да се играе и сингъл плеер. Обаче няма история. Да. Need for Speed Most Wanted има история. И други си. Тъй. Спринт. Да. Чакам покана. Добре. Само да ви кажем колите ни. Аз съм с Nissan Silvia S15. Аз съм с Nissan 240 SX. S13. Имам Mitsubishi Lancer Evo 8, но той е прекалено бързо. И реших да играя с Nissan, да мога да съм долу-горе на нивото на Павлин. Искам този клип да е в смисъл да няма хейтери, които да хейтват клипа, че сме слаби, но общите и така нататък. И аз съм слаб, не го отричам, но Павлин е с по-слаба кола и затова не искам никой да му се подиграва, че винаги на последно място или каквото и да е било. Аз съм мъча за Bugatti Veyron. Bugatti Veyron, днеска и аз гледах и аз исках да си купя, но не я продават за жалост. Как така не я продават? Само с бос? Само с боса може да купи? Не, изобщо не я продават. Стига. Пак объркам, нали? Наистина не я продават. Да, изобщо не я продават. Преди поне я продаваха с буст. Вече изобщо я няма в пазара. Не мога. Тогава се целя за Lamborghini. Да, с 8000 буст. Някакви магизи? Няма. Не. Стига. Аз взема Audi R8. Ти тези колички си ги взе с пари, нали? Да. 5 съм дал за... Аз Тук изхарчил съм общо до тук 5 милиона и 200 и 300 хиляди долара. Но колата Mitsubishi ми струваше 500 хиляди, плюс тунинга 700 хиляди. Какво да кажа? Nissan ми струва общо 100 хиляди. Като първа кола, нали? Nissan на 100 хиляди струва? Значи мога да го купя. Даже и по-малко. Не, няма смисъл да го купуваш. Има ли тук в играта, има ли Nissan GTX? GTR искаш да кажеш. И GTX също има. От новите Не знам. сигурност няма да има. GTR има ли? Да, но GTX няма. За една драг. Добре. Сега ще направим един драг. Играта е супер като графика. Геймплея също е супер. И е реална. Много реално. Наистина реална игра. Аз играя най-много заради графиката. Ако нямаше хубава отлична графика, нямаше да играя. Аз играя заради графиката. Чакам покана Динко. Готов.
Гледай за времето. Спокойно. Не се... За съжаление само 10 минути можеш да направим, защото Пак казвам. разграниците са такива. Твой Nissan Silvia доколко може да развие? Ами, зависи колко се нагръмгло. В момента колко Максимум може? сега вдигат 250. О, супер си е. Иначе Mitsubishi ми вдига 300. Ясно. Почти. Почти 300. Разбирам. Графиката е толкова реална, че чак се отразява сенките на колите, не само сенките, ами... Да, точно така. Сенките и още доста. И дърветата също по капака, ако виждате, се отразяват. Всичко е реално. С този клип целим да наберем повече хора за по-голям интерес. Не е много интересно, когато играем само аз стоя. Когато сме в голяма група е по-интересно. О, реванш искаш ли? Голяма група. А? Реванш. Да. Дай на пауза. И 0. Случайно да знаеш моята кола доколко може да развива. 156. Не. Казах, че зависи колко си такова. Бъркам се, защото тази игра от доста време не съм я играл и съм я забравил. И то поради моя грешка. Защото помислих, че са леснали сървърите. Те по-точно бяха ги леснали, ами стана бъркано. Ти обърка ли се, Дика? Не точно. Аз се обърках. Помислих, че парите, колата също, всичко е загубено. Пък аз съм избрал друг сървър. Apex. Павка последен брак. Да. Добре. Дай на пауза. И 0. Спряхме го на пауза, за да може да съберем повече време. Имаме ли време за още един? Ще видим. Шит, как? Така да. Кажи им за магиите си набързо. Много да имаме време. Айде, следващия клип ще ми кажем за магии. Извинявам се, обаче бързаме, защото имаме само 10 минути. Ще ти мина. Не. Първи. Как? Как заби стената така? И с това завършваме. Ако някой се интересува, нека... Пишете му в YouTube на Пишете лъса. в YouTube или в Facebook. Също във Facebook ще го кача клипа. Да. Ами... Добре, аз само да кажа, разгледайте ми профила, ако желаете. Имам интересни клипчета на Minecraft CS. В VBOX и това е. YouTube. Да, в VBOX и в YouTube ще сложа линкове. Добре, това е от мене. Павка, ако имаш нещо да им кажеш. Казвам едно добро довиждане. Чакайте ни много. Довиждане.